Среща между Водолей и Козирог, между хаотичен гений и ходещ калкулатор. Козирогът идва за срещата 15 минути по-рано, планирал я преди 1 месец и има ясен бюджет за нея. Изучава кредитния рейтинг на събеседника си и надежността на гените му да изградят стабилна финансова империя. Ако няма ясни цели за следващите 5 години, слага срещата в графа загуба на време. Ако Водолеят каже да се видим в 18 часа, това не е фиксиран час, това е идея за среща, за която той може да закъснее с 30-60 минути или повече, ако случайно по пътя срещне музикант, който свири на тенджери и обсъдят произхода на ритъма. Когато види менюто, той казва: знаеш ли, че когато човек консумира вкусна храна, повишава вибрацията на планетата? Искаш ли си поръча напитки с шоколад? Когато среща приключи, Козирогът си тръгва с усещането, че е водил невентабилен разговор, а Водолеят е доволен, че има слушател, който да оцени силата на мисълта му. Единият гради империя, тухла по тухла, а другият си мисли колко е трудно да си гений сред зидари.